отиват, което EAR, английски International Economic Relationships, something like this, or relations, or something, diplomacy. Yes, and МИО, българското е МИО, ги търсим в парламента. От 2400 до 4000 човека трябва да са някъде завършат. Да. Има 5-6 университета стои нещо. Да. МИО. И УНСС търсим. УНСС. Там, които са специалности. Другото е за малки или средни или големи посолства по света. Това МИО е удобно. Да, 70% от населението, ако е посолството ти в Филипините, българско, 70% от работещи се назначават от Филипините. Да, другото е българско. Да, 10 човека е малко посолство, 50 човека е средно, над 50 човека е голямо посолство. Значи заплатите тук нали са 500 евро или колко се оплаква, че са. За там излиза, че са добре нали, тези заплати. И можеш да организираш посолство. Да. МИО. В парламента. Прена Беленти и отива в парламента. Милото не си какво си там. Искаме икономически. И има и, как се казват, 207 000 сираци. Да, те е изчислено политика с сираците там. Да. Да, основно, което трябва държавата е образование с първо залагането им, възстановяването им. Или не, някакъв факт за образование, образователна система, основно средно образование, безплатно. Плюс книжка здравна един на сираци. Да. На социални събори. Социална политика. Да. Европейския съюз е направен от МИО. Да. МИО ни трябва.